Опитвай се и да ме блъскаш ли, бе? Господин полицай, изтървах спирачките на спирачка газ. Как изтърваш спирачките? Те да не са в ръката ти. Но се извинявам. Спирачките са в краката ти, в средния педал. Педал като тебе. Не ми се обяснявай. Господин полицай, моля се. Къде ти е колана? Документите. Колана ми е тук, господин полицай. Там ли трябва да е? Трябва да караш с фарови. Какви с тия кози? А? Отваряй да видя оборудване. Слизай. Гаси двигателя. Гаси бързо. Господин полицай, моля се. Гаси двигателя бързо. Какво ми се молиш да не съм поп? На поп ли ти приличам? Брада имам ли? Слизай. Отваряй багажника. Оборудване да видя. Господин полицай, сега, моля се. Отваряй, ти казах, не ми се моли. Сега ще извикам патрулката да те приведе. Че ти е заключен. Господин полицай ми, тя е с машинка, Това машинка, какви петля? Аптечка. Пожарогасител. Я да видя, какво има в тази аптечка? Какво е той? Това ми е оборудването, господин полицай. Какво оборудване, бе? Една изгоряла кружка и една тук е... Дето за нищо не става. Господин полицай, баща ми кара линейка, освен с нея ще ходи след мене. Абе, каква линейка, бе? Какви петли, какъв студент си ти, бе? Какво е той? Готова за употреба. Лятна. Сега лято ли? А? Господин полицай, още летне. Питам те тебе. Той какво е? Това е метални бутилки. Минала ли преглед? Я да видя документите. Ето го. 2008 пише, сега сме 2010. Господин полицай, Ти можеш да броиш от 8 до 10. Господин полицай, моля се, стига се така, моля се, господин полицай. Ма какво ми се молиш? Значи направо трябва да те спирам от движение. Господин полицай, моля се, сега тук студент съм. Качи се, дай тук да видя. Тук ще имам пожарогасител. Ту е за стъкла да Господин полицай. състои, ще огасиш ли? Я да ти видя пожарогасител, бе. Манометър има ли? Манометър. Знаеш каквото е манометър? На всеки 6 ми... Виж какво пише. 100 с флакон, какво ще огасиш, бе? Искаш да запалим и тук колата да видим дали ще може да огасиш. Туито и за барбекю, бе, и за цигара. Колата ти цигара ли? А? Господин полицай. Качи се в колата да видя другите работи, дали ти работят. Тук е с топови мигачи. Качи се да ти направя един технически преглед. Тук босната. Господин полицай. Мале! Счупено предно стъкло. Веднага те свалям от движение. Веднага. Не съм господин полицай, аз съм... Веднага, гледай. Съм, нямам пари, бедни сме. Веднага те Ето свалям. вижте, даже му покажа студентската ми книжка. Като си беден, за какво се разхождаш с кола? А? Защото няма с кого да се ходя. Живея на село, нямаме влак, нямаме автобус там. На автостоп, бе, моето момче. Аз като бях на твоите години на автостоп се разхождах само. Господин полицай, той няма кой да ме качи. Как да няма? Само улица с сако и нося буркани за ядени. Аз се казвам селско момче съм. Мама прави зарзавачи буркани. Наистина, ти ми приличаш на селен, между другото. И с тия очила. На Хари Потър ми прилича. Знаеш ли кой е Хари Потър? Той дет лети с една... Със самолет ли? Не, с въртолет. Ама ти ми се правиш на остроумен. Не, господин полицай. Дай да ти видя документите, дай. Застраховка няма. Преглед няма. Каква книжка? Това е лична карта, момче. Ти книжка. Ти книжка. Ще те излопам. Притеснявам се, трикаря целя. Моля се, не само не ми се карайте така, че лошо путь се притеснявам. И музика ми слуша. От сега съм ви каза, селско момче съм. БМ 2004. Че тя ти изтекла книжката, бе. Господин полицай, селско на село живее, господин полицай. Кой набор си, бе? 8-5. Психо мина ли, бе? Да, господин полицай. На 60 годишен шофьор си. Ето, господин полицай. Я дай да видя. Колата е в окаяно състояние. Мръсна, няма тазови. Господин полицай, на село... Вътре мириши на кочна. Господин полицай. Абе ти да не си овца, бе. Ма на село кошките ходят по ние, тя зато и те. Твоето е? Психото ми е това. Удостоверение, водач на лек таксиметров автомобил. На село карам бабички, господин полицай. Даниел, ти ли си? Да.
И аз кажи Егенето да видя дали го знаеш. Господин полицай, не му се казвам така Евгението. Кажи го, ти казах. 01 16 08 7528. Ама ти на отворен ми се правиш нещо. Казвам си Евгението, господин полицай. Дай ключовете на колата, махай се оттам. Как господин полицай? Махай се оттам. Приватизирам ти колата. Полицай, как това ми е колата? Моля се, господин. Махай се, ти казах. Господин полицай, тачи 3 краи подай за тази кола. Моля се, Махай господин се. полицай. Махай се от тука. Господин полицай. Айде, чао.